става ясно, че трудови злополуки има и в село Брест. Тук по същия начин има фирми, приближени до властта, които не се грижат за сигурността на работниците. Така ли е? Представете се за нашите зрители. Здравейте, казвам се Петър Стаменов, на 71 години съм. Защо свързвате с нас? Какви са сигналите, които ни подадохте? Сигнала, който искам да ви подам, това е срещу общинския съветник Пламен Начин, който абсолютно никога и по никакъв начин не се е грижал за работниците. Аз съм работил близо година и половина при него, без трудов договор. Изпълнявал съм му всичко почти до край. И дойде един светъл момент, в който той ми каза: аз те освободих от работа поради некадърност. Да започнем оттам. Защо съгласихте да работите без трудов договор? Бяхте ли при него да го питате, може ли да подпиша такъв договор, да се гарантират коректността на нашите отношения и така нататък? Завърнах се след близо 20 години работа в чужбина и работех доста време в къщи и просто съм свикнал между хората и пожелах да направя аз нещо за това село. И затова попитахме, по-точно сина ми попитал Пламен. Пламен дойде в нас и ми казва: имаме нужда от майстор, който да подпомогне да си свършим дейностите, които сме поели. А това са площадите на Гиген, площада в Брест. Този площад? Да. Този площад вие сте го правил? Аз бях тук постоянно на колене. Аз съм давал нивата, аз съм теглял замазките. Това е изцяло ваше дело. Тези фонтани, където ги виждате, съм ги правил 2 пъти. И за ваша информация мога да кажа, че за 35 работни дни, работни, не календарни дни, ми потвърлиха 1000 лева. 1000 лева за нещо, което наистина да си свършил работата. Доста добре направено. Виждаме в цялата страна как за подобни неща се харчат милиони, а тук се подиграват с вашия труд. Аз мога да ви дам и информация, че тук за този труд са давали по 16 лева на квадратен метър, а до нас достигаха 4. Стана така, че дори и тия 4 не можем да си ги вземем. Как продължи тази история? Тази история приключи с лек скандал. Аз по принцип не се карам с никой, аз просто си навеждам главата, оттеглям се настрани и точка. Но стана така, че пак пътищата ни срещнаха наново с въпросния общински съветник. Гигенин. Пламен Начин. Начин, да. И той казва така: аз те освободих от работа поради некадърност. Добре, момент. Как си му освободил от работа, когато не съм имал трудов договор? Ние работихме много хора. Тук абсолютно никой не е имал трудов договор. Пламен Начин гарантирам. Заплашва ли хората, които не са с него? Това е при него ежедневна практика. Как ги заплашва? Какво им казва? Ако има някой от семейството, който подлежи на пенсия, внимавай много, че майката или баща ти няма да се пенсионират. Тук? Да. Ако той е на власт? Това си му е бащиния на него. Той си прави тук каквото си иска. И как един общински съветник успя да го направи всичко това? Връзки с по-висши инстанции. БСП ли е партията, която седи зад него? Мисля, че е ДПС ново начало. В момента ДПС ново начало, така ли? Те принцип тук са от партия БСП Левицата, но като дойдат парламентарни избори, всичките техни гласове се продават на ДПС или ГЕРБ, според зависи кой даде повече пари. Техните гласове, с които те разполагат тук, веднага отиват при тях. Имаме го това нещо заснето, как работят заедно с хората на ДПС, хората заедно... Спокойно можем да кажем БСП ново начало. Това, което се върти навсякъде от доста време, става ясно, че тук на местно ниво се случва. На местно ниво в община Гулянци е така. Също така да добавим към тази история този общински съветник, който е изпълнявал всички тези обекти, на които този човек е работил, е свързван с... Тук имаме списък с около 8 фирми негови, които... Този общински съветник? Да, които фирми в
накрая приключват при някой човек от неравностойно положение в община Враца, Монтана, някой дори в хора в неравностойно положение в село Брест. Една така практика, която е от години, да се дадат на някой социално слаб, за да може да му се търси отговорност. Искам само нещо да кажа. Понеже Пламен Нацин твърди, че това не е негова дейност, а моят въпрос ще бъде следния. Искам да знам фирмата, изпълнител, която е била тук, за да мога да си потърся аз правата към този шеф. Той шефа си е самия той. Той е разпореждал, той е плащал парите на заплатите на работниците, така че или е поставено лице, или е някоя от тия неговите фирми изпълнява тия дейности. Да кажем как се купуват изборите в село Брест. Какво става, когато дойдат избори? Картинката е доста ясна, защото тя е практика навсякъде. Имаш ли пари, печелиш. Тук в село Брест и община Голянци, този същия общински съветник, той е тартора за купуването на гласове. И мога да ви разкажа един случай. Кмета ни от село Брест е от ГЕРБ. Преди няколко предишния мандат на изборите нямаше с този Пламен. И понеже ГЕРБ бяха силни тогава, кмета се беше притеснил, че няма да спечели и използвайки позициите си го беше арестувал по време на изборите, за да не му пречи. А в момента тези двамата са дупе и гащи, все едно нищо не се е случвало и в момента... Забравили са. Да, забравили са. Това малко напомня на Киро Петков и Бойко Борисов, които също се арестуват така, после правят сглобки и така нататък. Ето това се случва и на местно ниво. В името на народа. В името на народа. В името на народа са сдобрили и сега работят заедно на местно ниво. По време на местните избори тук ГЕРБ си издигат техен общински кмет, кандидат за общински кмет. ГЕРБ има издигнат техен кандидат за общински кмет, но на предизборната си кампания и като ходят между хората, кмета на село Брест, вместо да ходи с неговия кмет, който той издига за общински, той ходи с кмета на БСП, който е издигнат и казват, ние ще работим заедно. За какво издигате тогава фиктивно някакъв човек, който, колкото да запишат, че имат издигнат кмет да бъде контролирано и кмет да стане техен човек. Точно така. Виждаме тази къща, каква е нейната история? Тази къща беше в доста окаяно състояние и беше обявена за 16 000 лева за продажба. Да. Аз направих връзка с собственика от Плевен и се договорихме с него и отидохме в Никопол да оправяме документацията. Да. Обаче в съда отговориха, че не могат нищо да направят по проста причина, че тази къща се води на негов дядо или прадядо. Тук вече не съм сигурен. Има много наследници и той трябва да представи документ, за да може, всеки наследник има право на собственост. И не ви позволиха да я купите? И не ми позволиха да я купа. Той ми предложи за 16, аз му казах, нямаш никакъв проблем. Обаче всичко затихна и много кратък срок, около месец, къщата беше продадена. Как си го обясняват всичко това? Като видим кой стои там на масата и си пие кафето, картинката е ясна. Пламен Нацин. Пламен Нацин се вижда дългата му ръка дори и там. Разбира се, тя не е само там. Историята е следната. В селото се говори, понеже, както каза човека, той се опита да я купи за 16 000 лева. Не успя поради нередности, наследници и така нататък. И новия собственик е придобил къща по наша информация на половин цена. Да. И защото този общински съветник му е съдействал да му помогне да уреди нещата. Явно, понеже има
позиции в съда, в Никопол и така нататък, се използва някакви връзки и така. Пламен Нацин, местният феодал. И стигаме тук до стадиона в село Брест. Каква е далаверата? Каква е историята? Историята е пак свързана с този човек. Тук негова фирма Нина 1925 ЕООД. Какво е направила тази фирма? 30 000 лева ремонт. Тук 30 има 000 лева ремонт на този стадион. футболно игрище, волейболно и баскетболно. Вие оценявате ли всичко това на 30 000? Тук единственото, което направиха е да закупат една мрежа и 2 врати. За 30 000 лева? Да. И това... По колко ще излезнат тези врати? Доста скъпички. Доста скъпички. В окаяно състоянието. Никой не може нищо да направи. Тук сме искали да ни изпратят количествена стойност на сметка на ремонта. Но всичко на тъмно. Да, никакъв отчет. Не, никакъв отчет. Никой не каза как са изразходени парите. Това също е дело на този общински съветник. Той се занимава само с обществени поръчки. Тук беседката също той е правил. 10 000 лева е тази дървената беседка, която виждате. Всички обществени поръчки минават през него. Като поговорим с тези хора, които живеят тук и видят цялото това състояние на този стадион, беседката, тази мрежа толкова златната, от злато ли е направена тази мрежа, че 30 000 лева излиза всичко. Доволни ли са хората тук в Брест? Не, никой не е доволен, но и никой няма да ви го каже, че не е доволен. Страх ли има? Определено, да. Страх от какво? От всичко. По един или по друг начин. Всеки има близък, приятел, роднина, който или работи в общината, или на някаква друга работа свързана с тях. И ако ти се обадиш, или твой близък ще напусне работа, или нещо друго ще се случи. И заради това всеки трябва да мълчи. Искаме среща с Пламен Нацин и той да ни каже неговата гледна точка, за да може наистина да стане ясно тези обществени поръчки в полза на хората тук в Брест ли се правят или в негова лична изгода. Сега ще търсим отговори от заместник-кмета Ивайло Ирличанов от лявата коалиция Обединена левица, която би трябвало да мисли за трудовия българин, да осигури нормална работна среда, професионално облекло, работно, а не да позволява да се случват такива трудови злополуки на места, свързани именно с този кмет. Такава информация, която ни казаха тук местни жители. Сега ще го наберем, за да чуем неговата гледна точка по този случай. Ало. Здравейте! Търся господин Ивайло Ирличанов. Да. Здравейте! Обажда се Пело Кръстев от телевизия Скато. Бих искал да ни отговорите, вярно ли, че се случила трудова злополука тук в базата за дървен материал преди няколко дни? Има нещо, да. Мисъл, какво? Млад човек в момента е в София, доколкото разбирам, с отрязани пръсти. Да, и какво? Осигурени ли са работниците тук в тази база? Да. На трудов договор ли са? На трудов какъв? Защото става ясно, че... От кой и откъде? Става ясно. Че нямат професионални облекла, така ни разказват. От хора, които са още разбрали, недоразбрали. Нали, ние вече чухме версии, ако щеш за... как ще е, по време се обяснявам, имат си течат си, нали, там проверки, едно друго. Така че, мисля, че всичко ще бъде наред, ще свърши наред. Ако са осигурени и всичко е така както трябва по закона, за... Разбира се, това да е уредено, да имат трудови договори и така нататък. Защо вие в момента покривате разходите по лечението на това момче? Момчето да се остави на произвола, на съдбата, смисъл. Много ясно, че от човешка гледна точка всеки би помогнал.
Вие помагате, но нали има трудов договор и когато стане подобна трудова злополука, държавата се грижи. Вие като ляв човек, ви трябва да го знаете това нещо. Нали сте част от Обединена левица? Ма защо политизирате нещата? То ме е ясно, че натам отива всичко. Защо политизирате нещата? Не политизираме, но вие като човек, който се бори за хората, като част от тази коалиция, аз съм чел вашата програма, би трябвало хората да бъдат осигурени. Ами те са осигурени. Това момче на трудов договор ли работи там? Кое момче? Което в момента е претърпяло тази трудова злополука. Нека да си мине всичко, ами що ме в болница, много ясно всичко е наред около него. Но гарантирате ли тогава, ако искате попитайте майка си, която в момента е управител на тази фирма, дали това момче е било наето така както трябва по закон? Както и останалите хора, които работят тук. Предполагам, че всичко е наред. Сега аз, так да кажа, нямам абсолютно най-пълната информация, но всичко ще излезе наяве. Добре, подаден сигнал в полицията. 4 пъти е звъняно. Те дошли ли са? Дошли ли са? Как да не са дошли? Дошли са на момента. След 1 час, обаче. Не е вярно. Пак някой дава грешна информация и правят сензации. Не е вярно. Сигнала сме го дали лично ние. Лично ние сме дали сигнала. Добре. Да, не дейте така. Каквото трябва. Значи тази фирма не е в сивия сектор. Всичко при вас. Тази фирма на толкова години. Всичко при вас е изрядно, така ли да разбираме? Ако някой е в сивия сектор, нали сещате, че все една институция ще да защипи за нещо. Казвам го не е отговорно към момчето, към родителите, към всички се отнасяме най-човешки. Най-човешки. И го изживяваме наравно с тях. Искахме просто да разберем дали са били на трудов договор, дали работят законно. Ако покажете тия неща, аз съм готов и да се извиня, да кажа, че не е било така и готово. Готов ли сте пред нашата камера да покажете дали това момче работи на трудов договор или не? Трудовите договори, от кога е бил назначен, кога от кога работи. Сега няма как да се показвам, сега не е това важно. Това важното е да... Не ми е в момента въобще такива Фейсбук изяви, Viber. Добре.